Име, имаме ли някаква къща на центъра на Карлово? Да, имаме. Ела да ти я покажа. Тази къща в центъра на Карлово няма да си хареса на всеки. Но ако обичаш тишината и пространството, може би вече си вкъщи. Да, дограмата е сменена. И не, тук не мирише на гипс и ламинат от вчера. Спалня 1. Спалня 2. И холът. И напълно оборудвана кухня. Тук имаме напълно нова баня. А горе таван с потенциал. Стая с изглед. И тераса за кафето. 2 етажа, отделни входове, стени, пазещи спомени от цяла галерия. Първия етаж има нужда от ремонт. Ако търсиш съвършенство, успех. Ако търсиш душа, то вече си я намерил. Тази къща не е за всеки, но може би е точно за теб. Обади се, ще ти я покажа и ще ти оставя време, за да я усетиш.